дърво съм, изправено с лустра корона. Листата ми злато, земята ми трона. Впери се в блясъка розова птичка. Влюби се пойно, кацна, загаделичка. Гласа й медея заклони ми криви. В нейната песен изящни, красиви. Стъпва ги с трепет и нежно целува. С главичка ги гали, с очи ги любува. Но вземи листата, духа на есен, и не чу се отново сладката песен. Рони се ситно моето златно лице, оголвайки криво и сиво дръвче. Пойката нежна изграчи и литна, у нейния цар съзря крехка китка. Любовта и бесянка на моите листа, а слънце суши ме, суша се в срама. Гневен клюн кривите клони отчупи, в горчива и песен, грозни, подути, наточи безжалостно техния връх и в мен ги заби, човка в кръв.